Omnitrix е едно от най-мощните и сложни устройства в Вселената. Има способността да те превръща в различни видове извънземни. Обаче днеска бих си отговорил на въпроса: кое всъщност е най-силното извънземно? Това видео го забавих, не искам и аз да знам с колко. Та здравейте на всички и добре дошли в днескашното видео, в което ще разгледаме топ 10 най-силни извънземни от вселената на Бен 10. Пожелавам ви приятно гледане! На 10-то място имаме неумината. Въпреки че техният външен вид не трябва да ви залъгва, неумините като създания са изключително опасни. Те са малки, фейлоподобни същества, способни да летят. Нещо, което прави неумината опасна, е това, че изпускат специален вид прах, който приспива жертвите. И въпреки че това не звучи като кой знае особено впечатляваща сила, нека ви кажа, че те могат да контролират и съня на дадената им жертва и следователно да го превърнат в кошмар. Фън факт, и всъщност то не е толкова фън, е, че ако неумината продължи да покрива жертвата си с дадения прах, тя ще си отиде. Колкото до слабостите на този вид, те са доста отличителни. Първото, естествено, най-вече те нямат особено голяма физическа сила и издръжливост и допълнително с това техния прах не действа на същества, които не могат да сънуват или роботизирани такива. На 9-та позиция имаме галилейците. Това лично за мен е едно първо от извънземните с най-як дизайн в целия Бен 10 мултивърс, както и си му викайте. Със сигурност извънземното, което представлява Граватак, а именно галилейците, са доста интересни създания, защото това са буквално мини планети. Първото интересно за тях е, че те си нямат роден дом. Всъщност те орбитират около планета, която се казва Кеплер. Допълнително с това ви казах, че те са като мини планети и в този случай те могат да контролират гравитацията. В общо взето всичките й аспекти. Могат да изстрелват, могат да отблъскват, да привличат неща към тях, да променят скоростта на дадени обекти и даже може да се стигне до етап, в който те могат да направят мини черна дупка. Още естествено те могат да оцелят и в космоса без въздух и всякакъв такъв тип ресурси. Освен предмети могат да привличат или отблъскат с тяхната гравитационна сила енергия, което е още по-OP. Но въпреки това, ако понесат достатъчно щети по тяхното ядро, което вие ще видите на вашите екрани за кое говоря, то може да им причини силна болка и даже и експлозия, която може да заличи всичко около тях. Излишно е да казвам, че не са най-атлетичните, благодарение на тяхното голямо тяло, което в доста чести случаи е бая голям проблем за тях. Изключително странно ми е, изгубил съм супер много тренинг за пред камерата, но ви обещавам, ще се върнем в релси съвсем скоро. На 8-ма позиция имаме кондуктоидите. Представени чрез Omnitrix, те са реално расата на фидбак. И отново, това е извънземното с един от най-яките дизайни в Бен 10, каквото и да си говориме. Отново те са хуманоидни същества от планетата Теславор. Не се славят с особено голяма атлетичност, но силите им са доста специфични и зависимост от ситуацията много OP. Накратко, тяхната сила е да превръщат поета енергия в електрическа такава. И някой сега ще си каже, че това е абсолютно малумна, смотана сила и не е нещо кой знае какво, но аз ще ви кажа... Единия казва, виждате за какво става въпрос. Ако помните, в един от епизодите на Omniverse, Фидбак се наложи да поеме енергия, достатъчно да унищожи цялата вселена, и въпреки всичко той успя да се справи. Допълнително, естествено, те могат да изстрелват дадената електрическа енергия и даже и да летят, което аз не го знаех допреди снимането на този видеоклип. И даже имам и нещо като бонус сила, която явно съм изпуснал по принцип при писането на сценария, е, че може чрез антените на главата да поеме радиосигнали и да ги засече. Което не е кой знае какво, ама пак е фън факт. На 7-ма позиция имаме токостарите. И от сега казвам, това е единствения вид извънземни, които са в тази класация, главно заради физическите им способности. Ако не се сетихте, това е видът на грамадата и както казах, те са изключително физически способни. За размера си са изключително бързи, изключително силни, допълнително с това от ръцете си могат да изстрелват енергийни лъчи, могат да оцелеят в космическия вакуум и имат супер издръжливост. Реално силите им се изчерпват до тук.
не са абсолютно нищо впечатляващо, но в действие този вид извънземни са наистина опасни. Допълнително с това живеят в края на галактиката и пазят самата галактика от нашественици извън нея. И може би най-якото нещо е, че този вид извънземни са създадени благодарение на гигантска космическа буря, за която ние не знаем нищо, но знаем, че е пряко свързана с тяхното създаване. Нямам какво особено да кажа повече за тях, смисъл мога да кажа единствено, че имат 4 очи, 4 пръста, няма значение, това са ненужни неща в момента. Да преминаваме към 6-та позиция. На 6-та позиция имаме анодитите. И това е една от малкото раси извънземни, които не могат да бъдат вкарани в Омнитрикса, просто защото нямат ДНК. Те са хуманоидна раса от планетата Анодин и нямат тела. Всъщност те са същества изградени от мана, което в случая е енергията на Вселената. Както знаем, благодарение на Чичо Макс, те могат да се чифтосват с хора и да предадат на следващото поколение така наречената искра, която всъщност тяхната сила, до която ще стигнем след малко. Но както и при хората, така и при тях дадената искра може да пропусне 1-2 поколения, както е в случая на Гуен и нейната майка. Няма да изпадам в много подробности, тяхната сила общо взето е да контролира маната. Могат да контролират маната и самата магия като цяло. Могат да изстрелват дадената мана като лъчи, както и да създават неща от нея, което отново е доста OP, в зависимост от това на какво ниво е един анодит в владеенето на маната. Да минаваме към 5-та позиция. Така, в момента сме на 5-та позиция и осъзнавам, че съм направил грешка с дадената 5-та позиция, тъй като разгледах наново цялата класация. Защо съм направил грешка? Реално 5-та позиция е... всъщност трябва да го прочета, но е породата на Вилгакс. Те са химера, суи, генери, нещо от този сорт. Вида на Вилгакс. Дори не знам защо съм го сложил на 5-та позиция. Реално вида на Вилгакс, освен доста силна издръжливост, както виждаме доста пъти в Ben 10, че го бият много, той не е впечатляващ с нищо. Единствено, че е огнеупорен, че видът му има доста развита технология, но до там свършва Вилгакс като същество. Той не е нещо впечатляващо, но оставям си го на 5-та позиция, просто защото не искам да развалям цялата класация, но ако вие искате да я развалите, нека преместиме просто Вилгакс на 10-то място, а Неумината на 5-то. Да минаваме нататък. Така, на 4-та позиция имаме Хроносапиенсите. И това всъщност, отново, повтарям се, но са интересен вид създания. Главно защото аз лично не прочетох дали всъщност са живи създания, тъй като, както виждате, тялото им е създадено от зъбни колела и като цяло са часовников механизъм, но да приемем, че са живи същества. Хроносапиенсите, както се досещате от името, те могат да контролират времето и отново, както повечето извънземни, могат да изстрелват времеви лъчи, които да застаряват или подмладяват тяхната жертва. Също могат да пътуват във времето, въпреки че имат доста строги закони за това. И въпреки техните невероятни сили, че могат да контролират времето, те имат една доста голяма слабост и това е, че те не могат да контролират времето на място, където реално няма време. Едно такова място е ковачницата на сътворението, до която ще стигнем след малко, но да, общо взето е това специално за хроносапиенсите. Не, излъгах ви, не е само това, сега си прочетох ноутовете. Всъщност, първи интересен факт е това, че техните времеви сили не работят срещу вида на диамантения. Просто защото те са направени от диамант, а диаманта старее за милиони милиарди години и просто няма как да му бъде повлиято. Второто нещо, както казах по-рано, те имат строги закони за пътуването във времето. Ако някой хроносапиенс наруши дадените закони, му бива отнето времевото колело, което си е цяла част от тяхното тяло, което интересно е, бе. Но да, общо взето е това накратко. Трета позиция имаме много специфично извънземно и това е Атомикс. Ние не знаем почти нищо за него, но аз ще ви кажа един интересен факт. И този интересен факт ще се отдръпнем малко отстрани на тази класация и ще ви кажа, че извънземните в Омнитрикса, които нямат някакво обособено тяло, им бива дадено такова от Омнитрикса. И да сме по-специфични за извънземни, които тялото им излъчва някакъв вид зловредна енергия, да кажем. Като в случая на онзи, дето е като печка. В случая на Атомикс, поне аз лично си мисля, че е същото. Реално това, което виждаме като извънземно, което е Атомикс, всъщност това
външно тяло е направено от Omnitrix и Atomics е самото създание вътре в костюма. Atomics е буквално малка атомна бомба. Той може да прави доста неща, свързани с атомите, и общо взето основата на силите са му да взривява неща. На втора позиция имаме контумелианците. Така, тук е бего. В смисъл, тук нищичко не знаем много за дадената раса контумелианци. Знаем първо, че те са безсмъртни същества, или поне живеят изключително дълго. Знаем, че пътуват от вселена на вселена, и то основно за туризъм. И знаем, че технологията им е достатъчно развита, че да унищожават и създават нови вселени. Другото, което знаем за тях, е, че те са петизмерни същества и ние като триизмерни същества не може да ги възприемеме, затова ние ги виждаме като нещото, което ние дързаем най-много. Както в случая в Бентен, Бен ги вижда като сокчета, смутите, не помня какво беше точно, но да, те са и расата зад дадения анихилатор, както го наричам аз, който унищожава вселени, и са абсолютно неутрални в делата на съществата от дадена вселена и не се месят по никакъв начин. Въпреки че по-интересното за тях е, че се водят малко като изчезващ вид раса, което е по-интересното, защото ние не знаем какво всъщност може да ги накара да изчезнат като раса, при положение, че ние не знаем и колко са силни. Но това няма значение, защото на първа позиция Celestial Sapiensите. Така, това е расата на извънземно Хикс. По-лесно ще ви е да изброя нещата, които не могат да правят, отколкото нещата, които могат. Не мисля да увъртам в много нещата, които могат да правят, а ще си говорим малко по особени работи за Celestial Sapiensите. Първото и най-важно нещо е, че те са родом от ковачницата на времето, за която споменах по-рано, до която може да се стигне чрез картата на безкрайността, така мисля, че се водеше, поне по спомен, която карта даже и професор Парадокс има парче от нея. И между другото и още един интересен факт, Celestial Sapiensите, както и Chrono Sapiensите от по-рано, не харесват професор Парадокс заради неговите експерименти с времето. Но както и да е, това на страна. Интересното при Celestial Sapiensите е, че както знаете, в един Celestial Sapiens има две личности. Едната на любов и загриженост, другата на гняв и омраза. За да може даден Celestial Sapiens да извърши каквото и да е действие и да използва силите си, тези две личности трябва да се съгласят под едно общо решение. Но, има едно голямо но. В случая на извънземно Хикс имаме три личности. Сега им забравих имената, но Зелена глава 1, Зелена глава 2 и Бен. В случая на извънземно Хикс е нужно две от три личности да бъдат съгласни с дадено решение, за да може извънземно Хикс да извърши действие. Въпреки че при обикновените Celestial Sapiens едно решение може да отнеме хиляди, даже и милиони години да бъде взето. Но, както казахме, те могат да създават нови вселени, да изкривяват реалността, да създават нови неща, да унищожават нови неща. Няма нещо, което те да не могат, но дори и те си имат слабости. Всъщност първата и най-голяма слабост лично според мен на Celestial Sapiensите е факта, че отново тук идват двете личности, защото лично за мен първата и най-голяма слабост на Celestial Sapiensите е факта, че, както казах и по-рано, две личности трябва да вземат решение, което може да отнеме изключително много време. И въпреки, че те могат да изкривяват реалността, това си има граници. Както в случая на извънземно Хикс, когато възстанови Вселената унищожена от анихилатора, в случая извънземно Хикс не върна времето назад, ами пресъздаде не точно старата Вселена, която беше унищожена. Което, както знаем, е противозаконно там от космическия съд, но това няма да го коментираме в този клип. Другото, което е, способностите им могат да бъдат неутрализирани или изцяло отменени от други Celestial Sapiens, могат да бъдат засегнати от праха на неумината и, най-интересното, могат да бъдат погълнати от гурмант. Ако не се сещате какво е това, това зеленото нещо. И даже още един факт. Те могат да бъдат изплашени от лицето на Толпик. Общо взето до тук свършва нашата класация. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за канала и ще се видим в следващото видео.